Пластмасови капаци големи размери. Искаш ли веднъж за винаги да решиш проблема с тежкия капак на шахтата или на ямата в двора си? Да можеш лесно да я ревизираш и да я обслужваш. Остани до края на видеото, за да разбереш каква е тайната. Ти имаш собствено изградена шахта, която си поставил водомера си или я ползваш за друга цел и търсиш удобен капак, който да използваш за нея, хем да изглежда добре, хем да е удобен за ревизиране. Вече имаш възможност да избираш между размери, различни форми и цветове. Lexon България е производител на капаци в големи размери и различни форми. Всеки един от тях е с добавена UV защита, което ги прави устойчиви на атмосферните условия за дълго време. Ако ти вече си убеден, че искаш да се отървеш от стария ръждясал капак в двора си и да поставиш нов пластмасов капак с модерна визия, който да не стои като кръпка в него, продуктите на Lexon България са това, което ти трябва. Тях може да ги намериш при нашите партньори в страната или в нашия сайт в секция Shaftline.